Надо бы что? Нахуя. Мисля, че трябва да си ходим. Удивително. Розданчо, ще оставиш чалите ми сираци. Спокойно бе, баща ми. Я да видим. Ще скоро с... Само отделете един момент и се... Загледайте в Жасмин. В смисъл... Да, но бе... Охо... Охо... Смисъл... Супер неудобна ситуация. Виждава ли с картинката с тигрите? Не бе! Абе, мама ти деба, просто... Глупак! Най-глупавия, глупав, глупав! От какво ще се издържаме, бе? О, майко! Се претрепем мале. Почеха ми се превиждат камиони. What the fuck? Не знам, ама та бира така ме хвана. Той е много марке. Хвана, здраво хвана. За здраво топки хвана. Еноре Марке ми мина върху бомбето. Той да мене мина. Паси май. Молим те внимателно. Не, топак! Мамка му! Освен той да ме е бил отвлякал тогава. Руски! Може да питаш как така съм била. Кажи бе, руски! Къв то бе, Джейк? Кой е той, а? Гордан го е. Гордан? Коя е, ела? Господине, моля ме. Какво случва? Знаем, що винаги фризера и мекицата ги свърна с един човек, брат, шут. И е такова, когато бе не мога да ти падат... Не, това не е моята. Моята е винарната. Ааа, къде отидаха те? Е, тук колко тори удръж се върна. Не можеш да се ме убия. Ама къде отчил ми, бе? Нищо, Лена. Абе, мога ли питам какво става? Какво всички тръчат такива като алта ви? Ми не са на... Разглежда, Сенчо, разглежда. Какво къщите, бе, Сенчо? Аз, Акап Чейн, представям пред теб тази кутийка, която със сигурност има пръстен. Бомба. Няма да го как отварам, го за да сложиш, не разваля... Няма да ти го слагам, за да не разваля изненадата. Вярвай ми, че го сложиш по-късно в тази кутийка. Та, Айвар и Лилиан. Да. Ще се омъжиш ли за мен? Да. Да, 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 да. Супер, каза да. Yes, айде, Акап. Ти да на мен дължи 130 FPS. Ай, извинявай, 130 долара. 130 FPS. Не, не, долари, извинявай, бъркал се. Добре. Що? Защото 130 FPS не мога да ги намеря. Я тоже не мога да намеря. Наверно и не тук. ФФ. ДВБ. Утре ще те търсим, да знаеш. Изчезна, бе. А ушивката търси е много, много лошо. Това изчезна, да не е било надуваемо. А?
Не бе, изядам го. Айде. Личит! Мама ви те вас на вас, тема ви, кой им плакъл, педера си скапани. Ме фанете за... Викаш, коче, малко да потренира, бе. Да бе, шегево, ушасите гадни. Патрулките могат ли да скачат? Глеса. Майко, ти си 200 IQ кучи. Най-трудните петна и елиминира остатъците. Най-идеално. Точно чисто. Без изплакване. Мистер Пропър. Господ, Господ да е с нас. За един пилот всичко е в уменията, господин Спак. Лошо? Кула, тук живеем поглед 2, имаме подвалено разбиване на самолета Русиан Диспак. Искаме екипи за токовете, ако може, спешен медицински екип. Правам аварийно кацане. Това беше грешната посока взех. Знаех си. Най-лошия ще плувате после, май, да. Малко повече от бакилмета. Добре, бе, нема... Морков, не още някой приятел, дайте тук, където мога му се обадиш, по-здолу да ни вземе. Тук не, толкова се изоставаме. Не, в града да дойде с лодка ни вземе. Спри бе, коце! Ле! Пълнето! Байко! Я го кипнете това, бе! Ако Рол, би го Лучаново, Батек, защо си виж, че ме интересува Лучано, честно те питам. Лучано ме интересува колкото е това куче тук до мене. Точно толкова, само дето Лучано не съм го ебал, то съм го ебал. Ви си видите, кога си правите ножички, бе. Да, бе. Дайте ми една секунда, не ми викай, дайте ми право да откарите. Леко чупи го тоя телефон, бе! Кое е готово? Фактурите. Даже платих повече отколкото трябва. Не знам как се случи. От 300 000 сметката останах 60. Боя. Да. Ами... Ще имаме заплати. Нека някой полицай провери просто. Супер! Не ми викай, ще имаме заплати. Ще проверим това. Защото... Не знам как се случи. Системата ли ви е проблема? Аз ще ви кажа как се случи. Слушайте как се случи. Е така. И какво да направим, господин полицай? Давате ми зор. Ма фаниш да не кажем какво ще направим. Да ми върнете парите. Ма умник. Семейството е ли за... Госпожица Дебраско, заповядайте за първият семейен. Абе, за мен си е господица. И за мен. Бухай спай. Само се разхождам по плажа. Комата е, бе? Всичко бе, бе. Всичко започна там. Искам сърцето си да ти дам. И без да се налага да избирам. Разпочитам на шефа на полицията. Ясно. О, Вепте! Здравей! Сашко? Как си, Вепчо? Аре, бабата, чукам пети път вече. Вепте! Не, кажи, бе! Нещо, гоните ли го, или какво? Я спри малко, бе! Нещо, гоните ли го, а? А, бе! Нещо, гоните ли го, или какво? Че не знам. Да питам само, а? Некои гоните ли? Mama, I'm a criminal. This is how the real G. Mama, I'm a doing the shit in the hood, motherfucker. Mama, I'm a criminal. Айде, бе. Те ще гонат и ще грабат те. Много са отворени всички в това.
Мама, ама криминал с голыми руками или в руках АК.